Здравейте хора, днес сте пак с Shadow Бошко и с Ивайло. Краската днеска няма да го има, защото неговата сестричка има рожден ден. И сега ще играем с Макс на Брау Бау. Понеже имам квест. Макс, между другото, е много добра на Брау Бау. Защото когато се пуснеш улта, като вземеш топката, ставаш бързо, отиваш и вкарваш много бързо. Направо не могат да хванат. Да. Алекс, Майкрос 210. И там е. Добре. Какво прави? Не бе, много бързаш. Аз съм с такъв. Първо ги би. Аз съм бързак. Не. В истинския живот не съм. Марч. Браво, Аре, ултимейт. Ут, не ултимейт. Пускай го. Поне той е с ут. Айде бе. Готиното на Макс е, че като станеш и ти бърз и друг като ти е бил в улта, можеш и той да стане бърз. Как са телефон? Да, че са телефон. Гаджета. Не. Чакай. Така. Заради тебе спечелих. Спечелихме. Чакай, не си звука на играта. Вече чуват хората. 500 дава. Не бе. Не, трябва да дадем ready up. Дай по-як. Ready up. Казва се play game. Няма, аз викам ready up. То тук се зарежда телефона с една батерия. Да не му падне батерия. Да, защото миналия път буквално записахме видеото и една секунда след това му падна батерията. Да, так му щях да го кача в YouTube и чак тогава нямах късмет и ми се изключи. Къде? Мортиската. Следващия аз знам лайфхак. Не, какво правя? Аз знам лайфхак. Сериозно? Да, не знаех. Не си ми казвал. Вече ще знаеш. Какво си напълнил? На мене по-бавно ми са такова. Не забравяй, че ми седми пала. Не, например... Като между другото, аз в Minecraft. Аз съм 12 проклятие! 66 купи. И съм си направил. Може да вкараме гол. Може и да вкараме гол. С Star Power, с всичко. Щях да вкарам гол. Само, че гела между другото, ако играете от много време, аз играех обаче, понеже с профил, който съм, преди него бях с друг, който бях малко повече купил, в момента ще съм 13-14 хиляди, но се го бях изгубил, нещо бях направил и трябваше да се осъстава, но преди, ако се спомнят, имаше един рядък скин, който вече няма да се пусне, на Рико. На Рико, ако си го спомняте, един като каубой беше, той е много рядък скин. Вече не се среща. Има го. Не се среща. Един каубой. Значи съм го видял. Защо си го пусна? За да мога да помогна на моите. За къде е всички за пъти, шах си такова. Айде. Ще завършите равен. Равне съм. Или сега овертайм. Не. Овертайм. Имаме допълнено време, вече тук няма скини. Тук е чиста игра. Много бързо. Между другото, Макс 10 минути следва. Добре, защо на жена слагаш име Макс? Да, много ми интересно. Аз съм вратар.
Няма да я докоснати. Айде. Накрая завършите равно. Никой няма. Трябва да спечелим. Дайте, бързо! Пас на крова! Следващата скалега. Бой окончен, не вкарах. Не Равни ето. ничия. Плюс 0 купи и Макс да плаче, понеже не успяхме. Сега ще вземем мортиската. Чакай. Служи си. Ей, то скин сякаш много странна е Мурчиса и тъй ми по-интересна е тъй. Той даже вижте с две вече. Тук две, три му остава и вече е с силвър. Силвара, Той е с само бронз Едгара. 2. Бронз ми е само Едгара. Бронз 1. А пък Мурчис ти е бронз 2. Не е мортиската. Бронз 2. Да. Ти нямаш силвър 1. И аз нямам. Не, аз имам силвар 1. Кой? Едгара. Едгар ти е бронз 1. Майко. Brown sugar and spice. Едгара ми е сив. Ей, това е лайфхак, в смисъл. Удряш топката напред, ти се изстрелваш напред и така става лайфхака. Да, Чакай, ще оплата. Чакай, ти имате Едгар? Да. Back on the grind. Не Едгара, Леон. Не. Ако бяха направили дупка... някой да спектейтва. Спектейтва ни някой и за сега тръгваме напред да се бием. Чакай се. Морти, вземай, изстрелвай там. Добре. Добре, се убихаме, отивам пак напред. Ти си имал гаджет ли бе, аз се обърна. Ми 9 левел Морти. Айде, взимаме топката. И Беше на малко хилче, иначе беше ни вкарал. трепи. И това пак умираме. До сега сигурно сме умрели 10-11 пъти. Не, хе. Чакай. Скара се загачена луба. И ще ти вкарат. Не, вкараха. I am a creature of the night. Не, ще ни карат. То ще ни убие. Майко, на малко си. Умираш. На много малко. Виждата. Ми, ще бият. Ей, той е Алекс. Алекс е добър с Едгар. Микрофона ще се изключи. Много е добър. Минус 4 купи. Минус 4. Вече губим Виж, че Едгар ти е първи. Ча. Виж. Не е силвър 1. Мисля. Той е много добър с него си, бе. Какво искаш? Той ми е 3105. Знаеш кой игри с него да го направи силвър 2? Нали аз точно това ще правя. Тото... Ей, стингите ми падна. Стинките. Взимай ги бързо. Добре, Едгар. Тук на едно. Ницата ще я трепа. Тъй, както така, нали? Едгар. И даже ме трепат. Двама. Къде е честността? Не. Дарио щеше да On the grind. вкара, ако може да мини Едгар.
Това е тази мечка! Примика. Това е тази мечка на 10 895 удара в секунда! Почти са напълнили лагата. Hypercharger Да. скоро ще е готов. Много Прекалено скоро. Бри! Аз съм напреде, че ако... Пас! Дай! Примо, пас! Очай бе, аз съм тук да се бия! Ма къде е честността? това често. Тук никой няма често. Знаете ли какво? Сега... Не, сега, когато на 15-та смисъл, когато станат 15 минути, ще започнем да играем на другата игра, за да не стане прекалено дълго. Да. Добре, не виждаш батерията пада. Да, Не. по-добре да я държиш. Добре, гол 1. То между другото, той има като нашата батерия, ние имаме Real Power. Почти същата. Не, абсолютно същото нещо. Гадно е, че като удряш тъпата мечка на Нита, която удря 10 пъти в 2 секунди. YOLO! Woo! Бро. Обаче видяхте ли, аз посмених името в YouTube веднага. Популярно. Малко съм. Не, умряхме. 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Айде, какво стана, бе? Победа. Победа, е! 8 купи. Една победа му трябва за 500. Чак. Да, ми... Play game. Play game. Да, аз му викам Ready Up. Тъй на... Сега почваме още един футбол. Остават само... YOLO! Woo! Ти сега не ми говори за телефона. Обаче, като писам гаджета и Hypercharger му се такова. Не, да. Това не сруши стената! Якото на Едгарич, като удря са хилта. Да. Това е най-любимо. Аз някой път и те, някой като се ражда, аз и те чакам да се роди, да дойде до мен и вкарвам. Ма те, моите Аз хора... да разбира защо на Броубол играеш футбол с баскетболна топка. Това според мен е баскетболна топка. Добре, минус 5. 7! Защо толкова много? Що съм 11 Добре, че пауър. му даде такова. О, плюс 7. Много ти благодаря, игра. Много ти благодаря. Чекай, аз не го знам. Колко е стрийка? Много малко макс уин стрийка. Това е уин стрийка, който колко победи си правил без да спираш. Аз съм правил също така 18. Това, чакай. Тук, Аз мисля да играя тук, с чакай. един мой любим. Виж. Тук Магазин. има 5 кредита. То 5 кредита са нищо. Да, бе. Буквално ми трябват само 2 свинки. Чакай сега. Между другото, не е чак толкова скъпо в шопа. Да, точно в шопа. Не е толкова скъпо чак да вземеш и това за 20 лева. Бих взимала и това. Защо? Между другото, по-яко, вземи се и това, да ти го с безкрай, мисля, че... Не, това... Да знам. Да ти тук джемовите, да ти Brawl Pass, да ти твато. И ти го да с 16 напред, ма...
Дайте на някоя друга ще играем. Ами, добре, няма да защото сме вие на... точно тази не я знаете. Ще играем Искате ли на Clash Royale. Стикмен, аз тая знам. Стикмен да нещо си там беше. Не е друга. Не е Стикмен. Стикмен няма. Стикмен е. Не, Стикмен да и там някакви други да бягаш от всякакви работи, нали? Да, Не. да. Аз съм я цъкал. Тая игра е поне на 28 години. Не, 28 макър. Даваме, има до 4, но няма да запускам на 4, понеже е много на тегаво. Има на едно и за любимото ми оръжие. Мечът, защото можеш на... Защото когато мечът стане жълт, може като направиш така и пускаш електрическа топка и с тая електрическа топка трепи всеки. Защото тази топка, ако си при бос, електризира боса и той спира на едно място. Ей, много ми пише за Viber, да. Ето, видяхте, преди малко го използвах на бос. Тук сме с щит и ни хелтва, ни дава щит за напреде. Тези щитове ще ни потребват много. Ако знаете, Шмокси, един приятел на Криската си направи канал в YouTube, Абонирайте за 3 дена е 2400 дена и за 2610 последователя, защото се познава с Криската и с Криската и затова се гледа за 5 дена 2610. Да, Мокси. Ако искате, абонирайте за него, помогнете на канала. Ако знае как търси, може да се свърне с известен ютубър и да му помогне да има повече знак. Да, това е верно. Той това го може. Нещо ти. Да, мога аз да го направя. Ако искате, напишете коментари дали искате да цъкам с някой известен ютубър или пък не, вие напишете. Тя абонатите на мен са на първо място и каквото напишете вие, това го правя на видео. Айде! Електризирахме боса там. Тун, пам, пам, париба, бум, бем. Жълт меч. Ела ми! Ах, проклятие! Аре, мреки, бе! Да знаете, на 30 минути спира клипа. Имаме такова да ни даде повече. Тук ти май имаш много игри. На стария ми телефон имам поне към 300. Не, към 300 ма стоиш. Huawei P-Smart Pro. Аз не спра да ми пише в момента във Viber. Ми напиши, че снимаш с мене. Не Босът е омъртвен и забит кола в сърцете му. Да, знаете ли какво сега? Играхме малко сега 5 минути на тази игра. Дайте да видим някой много интересно. Много малко игри.
Имаме и тази, може. Clash Royale има. Имаме Football Strike. Strike. Тая игра много хора я знаят. Да, 100% я знаете. И това. Аз съм на много хора четвърти я левел. играят. Много хора играят. Да, аз много хора. знам. Аз съм на 4-ти левел на тая игра. И не съм много развит. Ти си много слаб. Аз съм стигал от 400 и някой. Play free. Господи. Боже господи, колко съм слаб. Добре. 400 стинки. 400 стинки. О, звънят на приятели. Добре, хора, пускаме се на плей за 200 000, но както виждате не можем, защото ние имаме само 7370. Затова се пускаме на това, което ни да, което е на 3, което ни дава 5000. Те звънят ми за едно име. На 5000. И сега чакаме тоя Кавасаки. И сега Гако. Помогнете на момчето сега да стане 10 абоната. Да, Първа цел му е 10 абоната. Не, какво правя, бе? Аз съм... Гледай. слаб. Така завърта. Той ги спася. Тя трябва да спасиме. Гол не вкараме. Не трябва да... Трябва му вкараме. Кой това рабона? Я го пробвам. Как я спаси, бе? Това е много добър. Само трябва да... Добре, че му учи града. Какво правя? Ма той е много добър вратар, бе. Мачулост, ужас. Ние сме много слаби. Дай пак. Добре. Ремач. Let's play again. Пак ще цъкаме с него. Пак ще цъка Бошко с него. Шада Бошко. Шада Бошко пак ще цъка с Чакай, тоя неандерталец. Тръгвай си. Това unlock. Пускаме се го. Уха. Даваме пак плей. Дай на нещо по-ефтино и да Прави. сяда и си хабиш парите. Как? Джошуа. Добре, Ще го биеш. И пускаме по-силното. И увеличи Файнал, хубаво, файнал. Как си... Абе, какво прави с телефона си? Виж сега. Какво правиш, бе, лево? Малко късно реагира. Въй между ръцете му. Да, Между ръцете и. Между ръцете и там. Вижте обаче, по-малко пари и по-лесно. Ами, що толкова Майко, колко е просто. много просто. Въй. Гол. Нещо водиш го 3-2. Да. Още един гол. Този нормален ли е? Той е много слаб. Ние стреляме наляво, той скача надясно. Да, бе. 1177 XP. Вече имам пета, което сигурно там е много, ама много по-скъпо. Давай. Давайте да видим срещу кой ще паднем. Някакъв деспот. За 400 стинки играйте, не е за много. За 400 стинки. Да. Това ще е лесно. Как мина обаче? Колко е слаб. Лак? Защо скочи толкова долу? Трябва да го направиш на... Представете си, на където ходят чертичките, на там да ходиш и топката.
Уау, това беше трудно. Това принцип в истинския живот е много трудно спасение. И тук е. Аут. Да. Сега трябва да му спасиш задължително. Сериозно. Как за 400 стинки губиш? Това е гол. Как? Сериозно сме на 400 стинки. Добре, сейвай. Едно на едно съм. Трябва да вкараме. То оставаш и да ни я спаси. Сега трябва да спашим задължително. Трябва да му вкараме само един гол. Майко, гол! Гол! Печелим. Още. Да. О, чисто хубаво спасение. Айде, спечеля. Печелим. 400 стинки за нас. Не е много, ама. Контейнер. По 500. Плей. О, чай. Имаме и тук. Ого, стинки се взе малко. Вижте какво има за 400. Той е мой, по принцип, мой на 20 000 да играе. Само ми трябва 10 000. Имаш 5700. За 1000 играй, че 5000. Имаш 5775 стотинки. И да играеш за 5000, че ще си изхъбиш всички. Не, хабиш 2800. О, как е пропусна. Как е пропусна? Не се излъга. Това го лъжиш. Да. Добре, дека. Трябва да го направим. То колко по-нагоре? Ей, за малко. Трябва да струшиш главата на вратаря. Много хубаво. Много добре. Най-добрите сме. Вече не. Хора, да знаете. Упс. Пане леко. Как ми е хвана. Как гадно ми е хвана. Аз я изкарах извън чертанията. Толкова съм прост. Не! Какво правя, бе? Какво правя? Мач лост, той ма би.